Пред нощен час поемам по царя, късна и се разси, а да се скиташ бавно, ей така, просто е прекрасно. За вас е шик, разкош и суета, а ние ясно помним по жълтите палета през нощта. Родихме спокойни. Тук принца Кирил е проявил, Господите за нов а днес не би стояли час без противогаз. Да, друг е вече и ден и нощ, коли летят спомените топи в пушек и бензин. Полеме глупата много съм наляво от същата писта. Журналистите и в ЦУМ безседвахме на поля, а преводачите сред смях и шум бяхме тук роля. А беше време по-ловност, дълбок сивники в грозд, в Ариана или в Крим посрещахме зори. Вместо Big Brother в синьор, ни държеше с напрегнат взор до първа ни скарвахме без съна. Боби, аз предлагам да започваме. Посъбраха се хора, другите ще се включват. Добре. Добро утро на всички и добре дошли. Започвам да шервам с екрана, като първо, разбира се, искам да ви представя нашия екип. Ще започна с доктор Петър Найденов. За повечето сте го чували. Той не мисля, че има нужда от представяне, но е педиатър, добрия доктор за малките деца, хомеопат. Де-факто той доведе хомеопатията в България през 90-те години. Той е новатор в много области. Той е астролог, за тези, които се интересуват от астрология. Доктор Найденов доведе или поне разгърна Аквасорс в България в вида, в който е. Т.е. показани суперхраните. Отново новатор в последно време разработи хомеопатичната детокс терапия, за да можем по някакъв начин да чистим блокажите, които идват от различните алопатични препарати. Това е той. Ще имате възможност да чуете и той какво има да ви каже за стандартната медицина и за това какво може да направи хомеопатията за вас. Стивена, всъщност това е Ивелина, една близка моя приятелка, с която от години работим. Тя е също един новатор в нейната област. Децата обичат Монтесори, с 2 детски градини. Някои от майките тук познават много добре градините. Едната в Пазарджик, другата в Пловдив. Ивелина е специалист в първична консултация и в анализ на поведенческите проблеми при деца. Когато имам проблеми с малки пациенти, аз ги изпращам задължително при нея, защото съм сигурна в нейната оценка. Така че отново ще имате изключителна полза. Аз ще шерна един екран. Предварително ви казвам, че тази презентация ще бъде на ваше разположение. След като приключим, вие ще ни пишете, ще пуснем постове и който има желание, ще изпратим презентацията в PDF формат. Коя съм аз? Аз съм една от вас. Преди всичко майка. Вече моите момичета са големи. Така започна моя път. Преди много години налагаше ми се да използвам хомеопат. Аз се занимавах с други неща. В предишния си живот бях преводач. След което стана ясно, че когато е късно вечер и когато детето ти вдигне температура, когато е събота и неделя и хомеопатът ти не отговаря, ти трябва да можеш да се справиш. Когато започнах да уча хомеопатия и отидох на едно събрание на хомеопатично общество, казах, не може ли да направим спешна линия хомеопатична? За жалост, все още няма. В Англия има такава линия, спешна линия, където можеш да звънеш по телефона един много спокоен глас да ти обясни какво трябва да правиш. Но, когато пък сте притеснени, тези майки, които сте в Англия, понякога и езика нещо се случва с него и не можеш да обясниш. И за да няма това четене, което толкова, при мене беше, аз отваря книгите и четях, мъжа ми беше до мене,
стискаше ми ръцете и така се справих аз. И много ми се иска, на нас всички ни се иска, защото това е силата на майката, да лекува. На нас много ни се иска вие да се справите сами в предстоящите ви срещи с вирусите. И така, нека да ви започвам да шервам екрана. Това са контактите на доктор Петър Найденов, на Ивелина и моите. Ще очакваме да ни потърсите, ако имате нужда от нас, ако сте доволни и така. Продължаваме напред. Какво е Grassroots движение? Оставила съм го така на английски, защото като че ли няма добър превод на български. Това са обикновените хора. Това са хората, които са обединени от една идея. И тази идея е здравето на децата ви в този случай, здравето на нашите деца. Какво можем да направим? Вие представете си, че имате тази ситуация, в която сте у дома, до хомеопат и накрая клиника. Не случайно съм сложила в червеничко, за да бъде малко, защото то винаги е страшно. Когато заведеш детето си, караш с бясна скорост към спешното отделение, там те посрещат. Първо детето е в шок, вие сте в шок, самата адреналинна бомба трудно после се преодолява. Добрият вариант е у дома в първите часове и не само, когато вие можете да се справите според мен, в 70% от случаите стига да сте осъзнати, спокойни и да имате откъде да черпите информация. След което можете да потърсите хомеопата си и той да продължи нататък заедно с вас и просто да ви бъде подпиралка, една патеричка, наречете го както искате. Така, хомеопатията винаги е била медицината на народа, защото е евтина. И за това не се радва, т.е. затова се радва на толкова противници, които ни обвиняват, че това е плацебо ефект. Аз чета доста, присъствам доста в мрежите, в различни групи и от край време хората казват, търся класически хомеопат, искам класически хомеопат да ми лекува детето, искам да е само с едно лекарство. И това много отеква. Хората се чудят какво е конституция. За какво говориш ти, когато кажеш конституционално лекарство? Всъщност, човек се ражда, един определен, хората се раждаме определени модели. Това, което сме взели от генния басейн на майката и от генния басейн на бащата, с всичките предразположения, формира една картина, която хомеопата, това е класическия хомеопат, който е по-голям експерт от вас и вие няма да се напъвате да правите това, защото когато четете картините на лекарства, ще казвате, това е моето дете, това е моето дете и непрекъснато ще го припознавате. Но това е една картина, която ние можем да разпознаем и това е конституционалната картина на детето. Това е неговото най-лекарство в света. Това е неговата песен. Ние я разбираме и когато дадем това лекарство, то му помага да се справя по-добре. За съжаление обаче, когато даваме различни лекарства на децата и вие ще видите ето това тук, представете си детенце фосфор. Детето фосфор е много слънчево, много прекрасно, то обича да играе, обича кучета, обича котки, стряска се от грамотевици, обича студени напитки. Обаче, като сме вакцинирали детето, и ако то ни е реагирало, не всички деца реагират, но ако детето ни е реагирало, то ще има така наречената вакциноза. Ако има нещо се е случило тежко, разделило се с родителите си за известен период от време, да кажем, мама и тата са заминали. Това може да е травма и това е етиология. И в един момент ние дори да дадеме фосфора, той няма да може да свърши работа. Долу съм сложила под вакциноза, седат празни места, те са всъщност с коментари. Ние тук имаме така наречените миазми, които с тях се занимават класическите хомеопати. Имаме и патология, която се развива на органи, не дай Боже. Но за да може да работи фосфора, е нужно да се побели една глава лук. И това, пак казвам, го прави хомеопата, не вие. Така, да се върнем на острите болести, които са нашия фокус. Острите болести, по правило, тук съм ви цитирала Ханеман, са бързи. Те са самоограничаващи се. Чували сте сигурно, че някой казва с и без лекарство за 7 дни една настинка минава. Това е
тук ние можем да се намесим. Какво можем да... Забелязали ли сте, че някои хора питат, абе, детето ми кашля с една непрекъсната кашлица, какво да дам? Ние, хомеопатите, сме установили, т.е. не ние, но и майсторите зад нас, че всеки вирус, когато имаме вирусна вълна, обичам да я наричам, той е като един дракон, опашката на дракона като се вихри, той има характерна картина. Примерно, ще започва с диария, след това ще има висока температура, след това ще го болят краката, ръцете, след това нещо друго ще стане, което е специфично за отделния пациент. И тази картина, този симптомен комплекс се нарича генус епидемикус. Например, в COVID бяха много лекарства, защото епидемията хвана целия свят. И в различните географски области имаше различни лекарства. Но пак беше набор от лекарства, като 20-30. Тоест в тия 20-30 лекарства ти ще се ориентираш къде си. И тук стигаме до терапевтиката, която е вашето оръжие. Тоест терапевтиката е ориентирана, насочена към конкретната тоталност на това заболяване, което е в момента. То ще се определя от климат, то ще се определя от рязка промяна именно във времето, когато влиза студения въздух, когато примерно започват дъждове. И тя е една такава сборна картина и ние спокойно можем да кажем някаква група, абе, колеги, как лекувате този вирус? И те ще кажат, или пък респективно, при мен помогна това, така се случи. Терапевтиката е най-прекия път, който минава буквално през името на заболяването. Например, гастроинтестинал, тези стомашно-чревните вируси. Те си имат конкретна картина. И когато леко мръднат, вие като имате 5 лекарства, просто буквално си ги купувате, имате 5 лекарства и виждате къде е вашето дете там. И то става много бързо. Оправя нещата за 12 часа, че и за по-кратко и не се налага ходене в червената килийка на клиниката. Така, какво ви трябва? Тук съм ви посочила 2 възможности, в зависимост от това къде се намирате. Предполагам, че има момичета, които са в Англия и затова за тях съм сложила аптечката за тези, които не са се оборудвали. Другото, което предлагаме, т.е. не го предлагаме, но то е налично, е хомеопатичната аптечка на аптека Вита, която е 24 лекарства в 200C потенция. 200C потенция работи много бързо, много ефикасно, много добре при деца. На страницата на аптека Вита ще видите и списъка с лекарствата. Към аптечката имате и малка листовка, която може да ви опише какво за къде е. Освен това, на страница Авита, под всяко лекарство, което чукнете и ви излезе, да го потърсите на бутона Search, ще видите една картина, описание на лекарството, която може да ви ориентира вашето дете, прилича ли на това. Да, пак казваме, това е ситуация, в която зависи от спешността на ситуацията. Но аз съм сигурна, че вие ще се обучавате един път успели, веднъж да успеете, вие ще се опитате пак и ще ви става все по-лесно. Това ви трябва. Другото, още една митологема се носи из интернет пространството, освен за едното магично лекарство, това, че лекарствата на Буарон са само за буаронски лекари. Това не е вярно. Лекарствата на Буарон са много хубави. Това е френската компания Буарон. Единственият проблем е, че ние нямаме закупени лицензии за всички потенции. Във Франция има и на 200C, има и на 1М същите лекарства. Лекарствата са чудесни, 30C работи добре, всяко работи добре, когато няма друго. Запомнете го това. Потенция 5, потенция 9, потенция 15, 30, каквото имаме и без паника. Продължавам напред. Сега, подчертавам, че лекарствата са доста. Ще разполагате с тази обучителна презентация, за да може да си я четете. Така съм правила аз. Препрочитам, прочитам, заспивам с това, за да можете да полека-лека да запомняте и да видите къде какво се случва с детето.
Обикновено, когато тръгва вирус, той някъде пробива. Настинка ли е, вирус ли е, той ще пробие. Когато е хрема, вие ще си усетите и можете на тази стъпка да се включите. Не се тревожете. Ако не можете да се ориентирате, изчакайте. Вижте как се развива вируса. Трябва да видите къде е фокуса на разболяването. Ако фокуса на разболяването е в очите на детето, нали, течат сополи, секрети, но основно е съсредоточено в очите, тогава давате еуфразия. Когато имате едно гушливо дете, което плаче, което не иска да пие вода, което едни жълтеникави сополи, всичко му е задръстено и се влошава на топло. Като го изкараш на студено е по-добре. Ето, почваме да виждаме една пулсатила. Тези картини ще се повтарят отново и отново. Ще видите, че всяко лекарство, каквато и да е инфекцията, какъвто и да е вируса, ще си седи, ще си показва неговите специфики, по които може да се ориентирате. Например, водещите ни две лекарства, които са аконит и беладона. Те винаги са първи, те винаги седат отпред. Имаме при аконита винаги ключовото е студен, сух вятър, внезапност. После може да има етиология, може да има уплаха, може да има някаква тревожност. И ето забелязвате, че имаме едни изключителни, отново казвам, специфики, които са примерно на долкамара, подобрява се от топъл и влажен компрес. Обърнете внимание, че на всички картини има нещо допълнително, което подобрява се и се влошава. Това е вашия индикатор за лекарство. Защото ние в хомеопатията наричаме това модалност. И когато вие питате, примерно, има групи, детето ми кашля, запушен му е носа, какво да му дам? Тук следва, ако ти дадеш, кажеш, примерно, кога му се запушва носа, какъв му е секрета, кога се подобрява. Като легне ли се подобрява, като легне ли се влошава, или като легне започва да кашля. Щом главичката докосне възглавницата, започва да кашля. Това вече е лекарство. И вие ще го видите малко по-надолу. Отново, не е нужно да ви запознавам с лекарствата сега, защото няма да ни стигне време, а и само ще ви затрупам с много информация и накрая ще кажа, че това няма смисъл, много е сложно за мен. Но после можете да си четете и ще имате добър резултат, уверявам ви. Така. Вървим напред. Искам да ви обърна специално внимание на нещо, което се нарича съпътстващ симптом. И този съпътстващ симптом означава, детето е болно, но с това се случва още нещо. Например, малки деца, на които им никнат зъби. Родителите редовно пропускат това, а всъщност дентицията, т.е. никненето на зъбките, за нас се явява причината детето да се разболее. Да, то може да е било изложено на вирус, но всъщност разклащането на имунната система идва от тази дентиция. И, например, имаме един самбукус нигра, който е за малки бебешори или за по-големи дечица, които всичко им е запушено и като диша нощно време, то не може да диша. В един момент се събужда списък, не може да диша. Това ви е самбукус. Има и зъби. Или хамомила. Много често я изпускаме. И когато детето ти е в ден, вади зъби и е изключително раздразнено и има болест, лекарството ще бъде хамомила. Просто е така. Един път като го научите, т.е. търсете си съпътстващите симптоми. Или имате разболява се и повръща. И му е студено и повръща. Т.е. гледаме лекарство, което повръща. Примерно арсеникомалво. Това е разсъждението. Гледайте си другите неща около вируса. Вируса не е просто вирус. Настинката не е просто настинка. Тя ще има някаква специфика, която ще се изрази. Например, и последно, няма повече. Калиум бихромикум. Тук секрета е лепкав от носа. Значи детето ще си има картината на някаква настинка и разболяване, но секрета ще е толкова лепкав, че като кога така се раздува. Винаги ми е много забавно, като си гледам снимките от майките, защото вътре има всякакви сополи, които са пуснати, за да се види какъв е секрета. Лепкав ли е, набучки ли е, жълт ли е.
има ли миризма. Всичко това е много важно за вас да откриете и да се включите. И забележете, дори на първи етап да не се включите. Тоест, с началото на разболяването можете да пробвате пак, т.е. можете да го настигате. Така, имаме шуслерови соли. Повечето майки знаят как да работят с тях. Капките за нос. Мили майки, всички капки за нос, които работят бързо, са с кортикостероид вътре. Този кортикостероид прониква в лигавицата и има дълготрайни ефекти върху имунната система и житената сила на децата. Малко по-късно ще помоля доктора да ви обясни още по-добре от мен защо не. Така, напоследък на пазара има един интересен комбиниран препарат Еуфорбиум, който аз не съм лично любител, но когато детето ти хич не може да диша, в крайна сметка прибегнете до това. Това ви е най-крайното. Разбира се, морска вода, тя се продава готова за пръскане, за впръскване в нослетата. Коластрата на Aquasource, разтворена в малко вода, много добре работи на запушени нослед. Знам, че съм бърза, просто вървя напред, обхождам, вие гледате с мене и после разглеждате отново. Инфекции на гърлото. Много е важно, когато детето тръгне да се разболява, да отворите тази уста, да се опитате да отворите и да видите какво се случва там. Забележете, отново, връщаме се на момента с аконит, който е внезапно студен сух вятър и детето е тревожно. То ще е тревожно, ще иска да пие и вода. Това е интересното, защото много често майките не могат да различат беладона и аконит. И казват, кое да дам първо? Това или това? И двете са с високи температури, ще ги видим след малко. Какво да дам? Лесно е. Аконитът е тревожен, докато беладоната е по-прострирана, по-отпуснат, когато е ударила 41 градуса. Това е разликата. И тя няма да пие вода. Това е винаги, обърнете внимание, винаги малка разлика между лекарствата. Секунда. Да, моля. И се извинявам. Така. Продължаваме нататъка. Имаме в следващите часове, когато беладона и аконит не се свършили работа, между другото ферум фосфорикум, който ви е също в аптечките, е много хубаво лекарство и може да ви е много полезно. Сега обърнете внимание. Беладоната е по-активна. Ще видите едно лекарство, което ще дойде малко по-късно, казва се геоземиум. Беладоната е по-червена, по-активна от геоземиума. Той е още по-отпуснат. Той по-бавно се развива. И ферум фосфорикум, когато детето ти като че ли няма нищо особено, освен един по-червен език, може би, едно по-ярко червено гърло, появяват се едни петна по лицето, това ще ви е някакво указание за ферум фосфорикум, който няма нужда да е в шуслерова сол, вече може да бъде в 30C потенция или в 200C потенция. Така, после вие ще си погледнете и другите лекарства, които следват, които, пак казваме, картината ви води. Примерно, детето си отваря устата и е ужасно зловоние. Не го пренебрегвате това, не защото твоето дете не може да има лош мирис на устата, това е важно. Нещо се случва вътре и това е по правило индикация за меркурий. Особено ако имало много обилна саливация, много силно слюноотделяне през нощта, докато е спало. И картината е готова. Не ви трябва друго. Това са нещата, които, разбирате ли, те са 2-3 неща, които трябва да знам и които ще ме водят, за да си намеря лекарството. Обърнете внимание. Едни лекарства се подобряват от топли напитки, едни лекарства се подобряват като гълтат, а други лекарства изобщо не могат да гълтат. И това е важно. Пак казвам, това са много малки, но съществени неща, които ще ви определят лекарството, за да знаете къде да търсите. Паниката не помага. Важно е да се ориентирате, ако щете, това, което аз правех е в свободното време между вирусите,
да си чета книжките. И да чета, да преповтарям, за да съм сигурна, когато дойде момента, как да реагирам. И ви уверявам, че има смисъл. Така, инфекции на гърлото. Това, което виждате тук, е една триада от 3 лекарства, които един много стар майстор ги е вързал заедно и те са изключително подходящи за круп и за инфекции на гърлото. И каза, буквално друго не е трябвало. Аконит, започва инфекцията, има тревожност, всичко е внезапно, даваме аконит, не се получават. След 2 часа той дава спонгия и така се дава се спонгия, тя е с сухотата в гърлото, суха кашлица, пиенето на вода подобрява. Буквално едното лекарство следва другото. И обикновено не се е стигало до хепарсулфурикум дори, защото още между аконит и спонгия нещата се решават като проблем. Хепарсулфурикум, докато при спонгия имаме сухота на кашлицата, при хепарсулфурикум вече става влажно, започва да има секрет. Това е нещо, което трябва да запомните и да го прилагате при нужда. Може в много лоши ситуации може да ви измъкне. Така, тук отново съм ги разгледала лекарствата по-отделно. Ще видите отново тази специфика, примерно на хепарсулфурикум, като че ли нещо ми се заболя тук в гърлото, все едно е рибя кост, все едно е треска, болката отива към ушите, болка при преглъщане на храна. Обърнете между другото внимание на ферумфосфорикум, който е много подходящ след операции на сливици. Аз никого не съветвам и ние никого не съветваме да маха сливици, защото те са естествената защита. И каквото и да се случва, по-добре да ги лекуваме, отколкото да ги махаме. Защото после всичко слиза надолу. Така казах за Меркуриус уловелис. Така ще видите и калиум муриатикум. Калиум муриатикум е прекрасно лекарство, което го има като калиев хлорид, шуслерова сол номер 4. Изключително показано именно при тези сивкави петна по гърлото и сливиците. Пренебрегвано лекарство. В смисъл не е много познато, някак като че ли скучно, но може да свърши чудесна работа, защото се получава едно възпаление на евстахиевата тръба. И калимур се явява добро лекарство, когато отиваме към ушите, когато стават ушни инфекции. Така, това е 2 изпитани метода мои, които никога не са мои. Аз съм ги взела от някъде от книгите, разбира се, от Димков. Компреса с бълтък и едно бълтъка на твърдо свареното яйце. Просто се реже наситно, слага се на компреса, слагат се 2 стопени лъжици пудра захар, компреса слагате тук на гърлото. След това слагате шалче, първо слагате найлонче, след това шалче, държите 2 часа. Това дърпа цялата инфекция. Никой не ви спира да използвате и други неща. Сок от червено цвекло. Взимате червено цвекло, изтискате го, вие си го правите, слагате ако детето е по-мъничко, сложете една чайна лъжичка ябълков оцет и давайте лъжички. Не давайте наведнъж, давайте на лъжички, за да мие тук гърлото. И ще видите колко добро облегчение ще има детето и с това. Тоест, ние имаме хомеопатията. Даваме хомеопатия, но даваме и други неща. Всичко, което е полезно, което е от страната на холистичната медицина. Кашлиците, големия бич за всички майки, как да се борим с тях. Ще си погледнете, много интересни специфики има за кашлици, ще ви бъдат полезни тези описания. Това, което трябва да запомните, е, че когато давате сироп за кашлица на децата, билков или не, няма значение какъв е сироп за кашлица, той веднага променя кашлицата. Тоест, детето кашля, ти даваш сироп за кашлица, отиваш на доктор да го чуе и доктор казва, че той еди какво си еди. Тоест, доктор може да отрази ситуацията, която е след сиропа за кашлица. Или ти даваш лекарство, което вдига буквално кашлицата нагоре. Тоест, кашлицата ни е някакъв индикатор какво се случва. Отново, много е важно как ги нарекох ги модалности, кога, какво влошава, какво подобрява.
Ако детето легне и започне да кашля, тук съм, може би, в дросера. Ако кашля преди полунощ, ще съм в лекарството спонгия. Ако кашля и повърне, най-вероятно е и пека. Тоест, имаме неща, които допълват другите неща. Все едно е пъзел. Или сте малко като Шерлок Холмс, търсите си улики. Но винаги болестта има картина. И тази картина е важно. Сега като ви ги дам тези, като ги имате тези неща на разположение, ще видите, ще имате и друга книга, и други книги да четете, ще разберете, че вие, защото принципът е такъв, ако не знаеш нещо, не можеш да го видиш. Нали така? Едно време, когато Колумб отивал към Америка, неговата Индия, индианците не разпознали корабите, защото нямали концепция за кораб. А ние сега създаваме концепция за лекарства, създаваме контекст. И тоест, ние създаваме неща, които вие да отчитате. И един път, като знаете, че това е важно, ще можете да го разпознавате. Да ви кажа, ще бъдете и симбиозата между вас и вашия хомеопат ще бъде по-добра, защото вие ще знаете какво да му казвате. Иначе той може, особено ако е онлайн, особено ако е спешна, ако е бърза консултация, той може да не се сети да ви пита нещо. Но вие, вече като наблюдатели, едни прохождащи, опитни майки, лекуващи децата си, можете да се ориентирате. Например, беладона винаги ще разпознаем гореща глава, студени стъпала. Това са малките неща, които определят посоката ни и избора на лекарства. Пак казвам, ще ги гледате, ще си ги изучавате, ще чукнете на Авита и ще видите там картината на лекарството, която е събрана лично от доктор Петър Найденов, е правена и ще ви бъде много полезна. Така, това са пристъпните спазматични кашлици, съм ги изредила. Виждате, че пиене на вода подобрява, т.е. този малък фактор се явява, определя за това какви лекарства ще гледам. Кои лекарства ще са в фокуса на вниманието ми. Винаги е важно когато се запознавате с лекарствата, ще видите, значи терапевтиката повече включва физическите симптоми, но не изключва менталните такива, емоционалните такива. Пак казваме, пулсатилът е едно прилепчиво бебе, което иска, или дете, което иска непрекъснато да бъде гушкано. От друга страна, ембрионът иска да бъде оставена на мира. И отново казваме, вие като ги знаете тези работи, като сте ги прочели, ще можете да се ориентирате, защото това за вас ще бъде от значение. Никога не се плашете, когато децата ви получат хрипове. Още не е загубена играта. Не се хвърляйте на помикорти, не се хвърляйте на вентолини. Имате прекрасни лекарства. Антимониум татайком е повече от чудесен, когато има хрипове. Най-важното нещо е да не се губи самообладание. Помощ при кашлица. Този препарат може да се купи от аптека Авита. Вече почвам да звуча като реклама, докторе, но така, хубава ни е аптеката. Тя е правена по рецепта на Едгар Кейси, който е бил спящия пророк, така известния. Мисля, че може да ви бъде много, много полезна, като нали, това е смес, която я правите инхалации с тях или правите парна баня. В страничката на Авита ще получите още информация за това. Така, температурите. Аз вече като че ли започнах полека да говоря за температури, кои са ни основните играчи и кое е най-важното. За вас най-важното е как се развива вирус, как се развива настинката. В зависимост от това го наричаме динамика, в зависимост от динамиката на разболяването, и вашата реакция трябва да бъде такава, но и избора на лекарства трябва да бъде такъв. Внезапните ни лекарства, аконит и беладона. Ние казахме, там вече можем да ги поразпознаеме. Той е по-безпокоен, по-тревожен, сух, горещ, има силно желание за студена вода. Беладонът е по-отпусната, по-отнесена, склонна е към делир, гърчове, не дай Боже.
пари. Просто усещаш топлината от нея и липса на жажда. И сега, бавните. Бавните или пък вируса върви бавно. И примерно не казвам, от кога започна цялото нещо? Като че ли се разболява от ден, два, три. Това за вас са сигнали. Вие си наблюдавате картината. Могли сте да дадете лекарство за хремата, пък не сте се включили, но вируса в един момент се е развил в рамките на 2-3 дни. И тогава разглеждате лекарствата. Бриония и геоземиум са основните ви играчи тук. Изучавайте ги и много лесно ще ги различите. Бриония е много жадна. И обикновено е топло. На геоземиум не му се пие вода и му е студено, защото има тръпки по гърба. Малкият човек няма да ви каже, че има тръпки, но може би ще ви каже, че му е студено ли ще. Може да не ви каже, но ще се завива. И ще е много отпаднал. И двамата ще искат да бъдат оставени на мира, но брионията, защото емоционално е да ми се махаш от главата, докато геоземиума няма сила да ви отрази. И дори може да трепери, и все едно кръчетата са му от каучук. Други две лекарства съм ви съпоставила. Ростоксикодендрон и опаториум перфориатум. Защото и двете лекарства имат болки. Обаче едното лекарство има като че ли болките са му в мускулите. Цялото му тяло е такова стегнато, схванато, едно чувство на разбитост има и непрекъснато мърда, защото не може да си намери място. Има силна жажда за студена вода или мляко и може да се появи херпес. И сме в Ростокс. Видяхте ли колко са малко нещата? Еупаториум от друга страна има сухота в гърлото, но там болката му е на много дълбока. Тя е на ниво кости. Нещата се развиват бавно при него, има силно главоболие, може да има и някаква гастралгия, може да иска да повръща жлъч, но това, което е основното е, че има силни болки и иска ледено-студени напитки. Така, ферум фосфорикум, мой съвет, когато е стартирала треска, няма никакви симптоми, не може да се ориентирате по нищо, ферум фосфорикум върши чудесна работа. Без ясна изразена картина. Можете да... Белдона не ви е свършила работа. Пробуйте ферум фос. Арсеникум албум. Неспокоен, зиморничав, не може да си намери място, дразнещ секрет, тук му тече секрета и му прави червеничко на горната устна. Много жаден, пие, те всички деца пият на малки глътки, ама ще е буквално така малко. И трябва, по-скоро може би не трябва, но може би ще има повръщане или диария. И ето ви е картинката. Отитите, сещате се, хрема, гърло, всичко тук е вързано. И отиваме в ушите. Децата много страдат от уши и много плачат. Отново имате познатите вече вам лекарства. Аконит, беладона, ферум фосфорикум, хамомила. Хамомилата, ако си я спомняте, споменахме при никненето на зъби и във всякакви ситуации, където имаме гърло с дентиция. Така, ферум фосфорикум, искам да обърнете внимание на ферум фосфорикум. Това е една малка тайна, която понаучих от един добър терапевтик, Еди Тиленс. Ферум фосфорикум редувате в потенция, го редувате с осцилококцинум, който го познавате добре, през 2 часа и най-вероятно за около 3-4 приема нещата ще останат там. Тоест, ще приключите. Няма да се развие отита, нали, болката ще приключи. Това е момента, в който искам да споделя с вас за осцилококцинум. Прекрасен препарат. Не забравяйте, обаче, той е в 200C потенция. Не е като да даваш вода. Нали, лекарството си има картина, то е описано. Осцилококцинум, знаете как се продава. 5 или 6 в една опаковка. Родители, важно е да знаем, че хомеопатията не е количества, а е качество, пъти, повторение, честота. Достатъчни са 2 зранца в устата на детето и те вършат работа, или 3. Не е нужно да му изсипваме цялото флаконче, защото така ще изсипваме флакончето и пак ще ходим да ги купиме.
А това една опаковка остеококсинум, добре стопанисвана, ще ви стигне за поне 2 години. Разбрахте ли ме? 2-3 зрънца в устата е достатъчно. Не е нужно да се изпива цялото. Пулсатилата е много показано лекарство за отити, особено когато е в ляво, защото те са дечица. Нали? Децата са си често пъти пулсатилки. Ще видите различните проявления на различните лекарства. Имат някои с кръвенист секрет, т.е. има кръвениста тънка нишка кръв, зловонен понякога е, подути лимфни възли. За вас това ще бъде указание за нещо, вече ще ви насочва към лекарство. Приемете лекарствата като ваши приятели и когато ги купите, запознайте се с тях, прочетете какви са. И те после ще ви върнат услугата, като ви излекува детето. Така. Движим се надолу. Помощ при треска с настинки или грип. Ето ви ехинацея, тинктура и в потенция. Имайте предвид, че ехинацеята е по-силна от пеницилина и едно време много са работили с нея, но в един момент антибиотиците застъпват на пазара и тя отива на заден план. Изключително добра и подходяща за малки деца. Правени са изследвания, двойно слепи с плацебо изследвания, проучвания и е установено, че при децата рязко намаляват разболяванията, когато се дава ехинацея. Аз съм любител на ехинацеята на доктор Тайс тинктура, макар че тя е със спирт, защото е много добра и много силна. Правя си, буквално я давам и на котките ми, и на кучите давам. Така че за мен много малко хора имат някаква реакция на ехинацея. При мен съм виждала, да кажем, 3 души да са направили пъпчици. Нали, не им понася. В повечето случаи ехинацеята се толерира много добре. И трябва да се види, единствено е въпрос на дозировка, така че да може да преобърне, да може да даде достатъчно сила на организма. Както виждате, тук съм ви написала, че ехинацея ангустифолия се бори с прословутата клепсиела, която е много устойчива на антибиотици иначе. Чесънът. Много интересно. Защо е интересно? Начинът, по който се прилага. Защото на детето трудно ще дадем чесън, макар че моите деца са яли и още сигурно ме мразят за това. Но чесъна го нарязвате на тънки филийки, 2-3 тънки филийки, слагате го на увивате го в компресчето, за да не гори кръчето, увивате го в компреса и го слагате на стъпалцето, увивате стъпалото и пускате детето да играе. И то чесъна си се просмуква постепенно в порите и се усвоява от организма. И знае къде да отиде. Може да си отиде в синусите, може да отиде тук в гърлото, може дори да махне дългодробна инфекция. Имайте доверие на старите методи. Витамин С. Нямам как повече да го рекламирам във всякаква форма. Витамин С има толкова много разработки, правени от годините, от толкова много години. Вярната доза витамин С е чревна толерантност. Отново казвам, в мрежата има много неща. Аз съм ви сложила малко линкове. Това, което виждате на картинката, е липозомен витамин С. То е отново разработка на аптека Вита, който е масно усвоим, по-лесно се усвоява от тялото, минава мозъчната бариера. Това е за други типове деца. Но витамин С в равни дози, по-малко, това ви е антипиретик, не ви трябва калпол. Той ще свали температурата, той ще се бори с вируса. Колкото по-болен е човек, толкова по-висока, толкова по-голямо количество витамин С може да приема. Какъв е страничният ефект? Има диария. Ако изпуснете, започвате да давате на равни дози и в един момент червата на детето започват да къркорят или човека, или мъжа ви, или на вас, това е момента, в който трябва да спрете приема на витамин С. Но тогава и започва лечебния процес. Вие трябва да достигнете до чревна толерантност, за да започне лечение. Пак казвам, имам много информация.
тук съм ви насочила към моя блог, влезте. Аз също така правя един подкаст, в който пускам разнородни холистични теми, но там специално говоря и за витамин С. Изключително ви го препоръчвам, пак казвам, във всички форми. Малко по-късно, когато говорим и за профилактика, ще видите, че в Аквасорс също има витамин С, който е изключително и само природен продукт. Въпросът е, че пропагандирайки за високи дози витамин С, не знам как ще устоите на количествата, защото е въпросът в количества. Маслото на крадците е един много интересен бленд от етерични масла, които всеки според възможностите, в България имаме и по-евтини етерични масла, които са по-достъпни като цена, но имаме и на дотера, които са изключително високо качество и стават за орално, в смисъл и за орален прием. Маслото на крадците е едно време, когато холерата е вилнеела из Италия, имало едни бандити, които били мародери. И пресрещали хора с каляски или ходили по гробищата, събирали златата на покойниците и накрая ги хванали. И местният губернатор казал: добре, ще ви помилвам, само трябва да ми кажете как оцелявате и не се разболявате, като толкова обикаляте. И как сте здрави. И те тогава му разкрили, че държали една муска на вратовред си и тя ги пазила. Е такава, както го показах от Дейвид, нали? И това ги спасявало. Маслото на крадците може да си го направите сами, може да правите парна баня, може да пречиствате въздуха вкъщи, когато някой е болен. Може да се прави гаргара при възпалено гърло, като капете 3-4 капки в водичка. И стигаме до Аквасорс. Но преди Аквасорс имам голяма молба към доктор Петър да ви разкаже защо е добре да се въздържаме от антибиотици и от кортикостероиди. Доктор Пит? Добре, с удоволствие. Здравейте и от мен и от Тенерифе. Аз имах вчера рожден ден. И понеже на рождения ден човек трябва да бъде на определено място в света, за да му върви следващата година. И аз реших да дойда тук, понеже така си изчислих. И така много е приятно. Пожелавам ви, които не сте идвали, елате. Не е толкова страшно с пътя. Аз съм баща на 4 деца, всичките от които за сега горе-долу са без лекарства. Старал съм се да ги пазя от антибиотиците, като само първото си дете не успях да опазя, защото тогава все още бях такъв, както казваше мама, Бог да я прости, нормален доктор. Обаче от някъде от около 92 година насам аз не съм изписвал антибиотици и винаги обяснявам на майките, че ако искат децата им да бъдат здрави, не трябва да им дават антибиотици. Защо така? Защото един голям бич в съвременното общество, това е уврежданията на микробиома в човешкия организъм, или това са полезните бактерии. Като тези полезни бактерии даже в началото на живота не могат да се заселят добре в децата, поради това, че много деца се раждат със секцио, всичко се държи стерилно и така нататък. Аз имам един учител по хомеопатия, Тони Янсен. Той ме учеше на хомеопатична детокс терапия и той разправяше как като ходил някъде в Коста Рика ли, къде ли, някъде там по Южна Америка, там имало такъв обичай, жената като роди детето, първо си слага пръста в устата и после в устата на детето. След това си слага пръста в дупето и после пак в устата на детето. С идеята да го закваси с съответните бактерии.
Сега в нашите условия това едва ли някоя майка ще го направи. И ако го направи, ще помислят за луда, но това е нормално, защото, знаете, когато се ражда детето по естествен начин, жената се напъва, изпускат се, нали, всичко се размазва, става страшно. И в края на краища детето си получава всичките необходими бактерии по естествен път. Когато се използват антибиотици, напоследък има тенденцията да се използват широкоспектърни антибиотици, защото им е по-лесно на колегите. И тогава покрай сухото гори и суровото, т.е. то е насочено срещу един микроб, но всъщност всички микроби се унищожават, в това число и полезните. Защо се снирани? И освен това не са кърмени. И освен това, по време на бременността, майката не е приемала необходимите хранителни добавки, разчитайки, че може да се храни с храната от магазина пълноценно, което това почти е невъзможно. И това, което става, като давате на децата си антибиотици, увреждате им микробиома и създавате условия за получаване на така наречения синдром на пропускливите черва. От тези пропускливи черва в организма, даже не знам дали не мога да... Чакайте, да се опитам да ви намеря едно нещо. Така. Ще се опитам да ви намеря Може би трябва да смениш интернета, че нещо засича. Не, сега ще го направим. Имаше една много хубава картинка по въпроса. Ще се опитам да намеря да ви я покажа. Да, ето я намерих. Мисълта ми е, че на върха на... Ето сега ще ви я покажа. Дали предполагам, че мога да... Да, може да шерваш, да. Споделям. Ето я. Виждате ми екрана сега? Да. Ето тук, това е вътрешността на червото. Той е разположено върху една много тънка ципа, наречена базална мембрана, която трябва да бъде здрава. И точно за това е необходим колаген, а колагена не може да се образува правилно без витамин С и без определени аминокиселини в организма. И затова Боряна много правилно каза за витамин С. А пък съответно долу е кръвта и тази кръв отива към черния дроб. И когато имаме тези така наречени здрави връзки или тесни връзки между черните клетки, всичко е наред. Но когато се дадат антибиотици, тук по повърхността на лигавицата на червата отвътре би трябвало да има полезни бактерии. И той е един такъв много здрав и гъст слой, който е едновременно полезни бактерии, ензими, слуз, каквото там му трябва на червото. И то пази от тези гадости да не проникват в червата и същевременно да не прониква и глутена, за да прави алергията към пшеница. Нали, не говорим за глутеновата ентеропатия, а просто за алергията. И когато давате антибиотици, вие съсипвате абсолютно всичко тук,
оголвате червата и оставяте детето ви беззащитно с такива възпалени, недобре свързани клетки, някои от които може дори да се унищожат. И представете си, точно тук пред мен имам едно игрище за тенис, което е, може би, не знам, там 10 на 20 метра или нещо такова. Представете си, горе-долу толкова е вътрешната повърхност на червата и те трябва да бъдат абсолютно здраво свързани, както е тук. Докато са така, няма проблем. В момента, в който вече почнат да стават, както е показано ето тук в дясната страна, смятайте, че детето ви започва да има проблем. Обикновено какво се случва? Съвсем малко дете вакцинират го и така му объркват имунната система. След това майката не го кърми и не го кърми достатъчно и така му намалява имунната защита. И след това идват първите вирусчета, в кавички вирусчета. Нали? Всеки един вирус, детето трябва да се запознае с него, да му скори, така да се каже, на шапката и след това да бъде вече защитен. Това е съвсем нормален процес. Нормално е децата да боледуват, нормално е да минават през вируси и нормално е да се справят самостоятелно с тях и така да си тренират имунната система. Но когато детето е с така объркана имунна система от ваксините, плюс отслабена имунна система от това, че го храним с нещо друго, а не с майчина кърма, тогава най-често то не се справя толкова добре, обаче, което е още по-често, пък майките не вярват, че детето им може да се справи само и почват да му дават антибиотици, при което му разкатават фамилията на микробиома и на червата. И оттам насетне вече детето обикновено може да бъде някаква екзема, може да бъде непоносимост към нещо. И това сега, понеже е доста модерно и е един много голям източник на приходи с изследвания, с какво ли не, нали, най-модерни работи, медицината е добра в това отношение, защото всяко такова нещо носи много пари, нали, и защото това е науката. Обаче едно е да ти кажат, детето ти има алергия, а друго е да ти я оправят тая алергия. И вече от тук нататък започват така наречените противоалергични, което е пълна глупост, защото те просто потискат реакцията на имунната система и допълнително я объркват и допълнително отслабват организма. И тук е мястото на кортикостероидите, които намаляват възпалителния процес временно. Ние наричаме розова боя. Нали, като лисаш нещо ръждясало с розова боя, на пръв поглед той изглежда добре, обаче отвътре ръждата си продължава. И всичките тези така наречени потискащи, то не може да се каже лечение, потискащи предписания са за сметка на здравето на детето и колкото повече се ходи по такива доктори, се стига и до най-големите професори и нали, всичките казват едно и също нещо и родителите остават с погрешното впечатление, че това нещо е наистина така. А то въобще не е така и Ханеман го е казал още преди 200 години. Той казва, че когато не се прилага хомеопатично лечение, т.е. с подобни нали, лекарства, които предизвикват подобни симптоми, болестта не може да се изкара от организма, а може само да се усложни и да стане комбинирана между от една страна първоначалната болест и от друга страна тази, която самия доктор е предизвикал със своето неправилно лечение. И тук е мястото вече на хомеопатичната детокс терапия, която, за съжаление, недостатъчно все още хомеопати в България владеят. Така че, ако вашето дете е вече отишло в тая посока,
ако сте му давали антибиотици няколко пъти и ако вече има определени алергии или други такива неща, да знаете, че той е някъде по пътя от тука насам и по-вероятно е да е тука или дори тука и тука. Виждате все повече и повече пропускливост. И това не е обикновена болест, която може да се излекува бързо и лесно, а се искат много стъпки да се предприемат. Тук е мястото на коластрата, която понякога, понеже тя все пак съдържа някакъв вид кравешки протеини, но не този, към който децата са алергични. Значи в кравето мляко има протеини и глобулини. Протеините са казеин и глобулин. Или албумин и глобулин, както искате го наречете. Не е толкова важно, но глобулините са антителата. И те в коластата са преобладаващите. Докато казеина, който е албумин, това е белтък, който е всъщност хранителен белтък, нали? Който обаче е с дълги вериги и тези дълги вериги представляват алергени. И затова толкова много деца напоследък са алергични към краве мляко. И тези парченца, наречени алергени, влизайки в организма, ако се пропуснат от черния дроб или ако минат по някой заобиколен път, могат да достигнат до панкреаса, да се свържат с бета-клетките, които произвеждат инсулина. И след това човешката имунна система, понеже разпознава този кравешки белтък като нещо чуждо, отива да го унищожи и заедно с него унищожава и бета-клетките и се получава диабет от първия тип. Затова диабета от първия тип е много силно свързан с тези две неща. Едното даване на антибиотици, което води до разхлабване на връзките и до този синдром на пропускливите черва. И второто е хранене с краве мляко и с такива протеини, нали, млечни продукти, което пък дава възможността да влизат в организма антигени или алергени от кравето мляко, да се свързват с панкреаса и съответно имунната система после да унищожава тези клетки, които произвеждат инсулин. Давам ви го това като един единствен пример, но имайте предвид, че той не е само един и още медицината изобщо даже не знае колко други автоимунни заболявания може да се свържат с това. И в основата на това е даването на антибиотици. Това е. Ако още нещо, питайте. Не знам, аз много неща знам, обаче не знам какво се очаква от мене в случая, освен това. Да те помоля, когато са децата с висока температура и вируса се вихри, някаква работеща схема от Aquasource с коластри и с зелена енергия? Да. Високата температура е нещо нормално за един здрав организъм. Ние даже по това различаваме кой човек е здрав и кой човек не е здрав. Значи здравият човек, когато се срещне с някой вирус, той вдига висока температура, обикновено над 38,5, 39, 39,5. Децата може да вдигнат и 39,8 и 40 в по-редки случаи. Това означава, че имунната система се е захванала за работа. По принцип има казва се, температурен оптимум за работа на ензимите и той е около 38,5. Също така смея да твърдя, че по спомени от преди много години, когато бях млад, по време на секс температурата също се вдига и може да стигне до 38,5, защото организмът се настройва на така оптимална за него честота.
Не дайте да се плащате от температурата. Температурата означава, че имунната система на детето работи в момента и се справя с болестта. В момента, в който свалите температурата, вие забавяте този процес и може и да го спрете дори. Тоест, първо, не е полезно да се сваля температура, защото се продължава болестта. Второто нещо обаче е, че самите лекарства против температура, те са с изключително гадни странични реакции. Аз съм имал случаи на деца, които са след панадол са развивали какви ли не страшни състояния. Например, едното беше с тромбоцитопения, т.е. падат тромбоцитите, кръвта не може да се съсирва и почват кръвоизливи навсякъде в организма. И то не беше кортикостероиди, не беше кръвопреливания, не беше какво ли не. И аз като разпитвах майката, тя каза, то понеже като малко вдигаше много високи температури и аз много често му давах панадол. И като отидох да направя едно изследване на лекарството, което рядко някой доктор си прави труда, и като прочетох за всичките странични реакции, които са записани, се оказа, че има и тромбоцитопения. Там някъде най-накрая, нали? Един вид много редки случаи. Редки, ма като ви дойдат в главата, не ви е въобще редко, а ви е вашето дете. И вече тук дори да се разбере това, пък лекарите не знаят какво да направят, защото трябва да са изучавали хомеопатична детокс терапия, да знаят за принципа на лекуване на подобното с подобно и така. Та на това детенце му дадохме потенциран панадол. И вече от доста време не са се обаждали. Надявам се, предполагам, че са добре. И това е, между другото, една от причините. Значи, третото нещо, поради което не трябва да се дават противотемпературни, е, че много се усложнява възможността детето да бъде излекувано след това с хомеопатия. Защото това, което показа преди малко Боряна, че има едно лекарство, което е уж основно за детето и върху него има натрупани няколко слоеве като кромитлук, като има 2-3 слоя, които са един е от антибиотици, другия е от кортикостероиди, третия е от панадол. И тогава картината толкова се обърква и уж детето е за пулсатила, даваш пулсатила, пулсатилата не работи, мъчиш друго, трето, пето лекарство, те допълнително допринасят някакви симптоми и в крайна сметка нищо не става, за съжаление. И хората казват, сигурно лекарството е развалено, сигурно потенцията не е тая и така. Още преди 200 години Ханеман предупреждава, казва, природата ни е осигурила лекарства за така наречените естествени болести, но не и за тези, които са причинени от лошото лекуване, защото тогава те се усложняват и стават трудно лечими или нелечими. Тоест, ето ви го накратко, трите неща. Едното е, защото се получава този синдром на пропускливите черва и оттам може да се натресете на детето автоимунни заболявания и включително и диабет и какво ли още не. Другото е, че по този начин това е по отношение на антибиотиците, по отношение на противотемпературни, пречите на организма да се справи бързо с болестта. Освен това, страничните действия на лекарствата се наслагват и се получава една обща картина, която е много по-трудна за лечение, след това дори и с хомеопатия. Сега, другото нещо е, че в принцип повечето болести при малките деца са от вирус. Така че е безсмислено да ги давате. Какво можете да направите? Аз лично от вече близо 30 години препоръчвам много така настоятелно на майките, защото съм видял добър резултат. Препоръчвам определени супер храни. Достигна до тези супер храни, защото преди много
години така, като един много беден лекар с много деца, се чудех как да оцелявам финансово. И тогава взимах по 20 лева за хомеопатичен преглед и те не стигаха до никъде. И реших да се захвана с Аквасорс, защото нали, хубави продукти, може да се спечели нещо от разпространението. Но много бързо разбрах, че тук основната идея не е аз да спечеля, основната идея е хората да са доволни от резултатите, като употребяват нали, тези продукти. И още тогава така обърна внимание на 3 продукта, които са основните за деца, наричаме ги 3 кита на здравето при децата или 3 кита на детското здраве. Едното са водораслите, които ги има под формата на различни комбинации вече. Аквасорс много се разви от последните 30 години. И има доста неща вече, все по-хубави и по-хубави. Така че едното е водораслите, които основно при децата ползваме зелена енергия, която е комбинация от 2 вида водорасли, плюс изсушен сок от люцерна, който е супер лесно поносим, може да се дава от първите дни на живота. Препоръчвам го с 2 ръце на всички бебета да се дава. И това е един витамино-минерален комплекс, обаче природен, който е почти на 100% усвоим, с много добър ефект. Съдържа вътре достатъчно витамин С, тази доза, която се препоръчва, нали, профилактичната. Съдържа още един куп други витамини, много желязо, въобще неща, които са необходими, за да може детето да се развива добре. И този продукт, той подсилва собствената имунна система на децата, така че те по-ефективно се борят с вирусите. Но той не е лекарство и затова не може да очаквате, че не сте давали изобщо. Давате 1-2 капсули или давате 2-3 дена и ще стане работата. Не. Смисъла на този продукт е да се дава на всички деца постоянно, с цел да се компенсират липсите на различни неща в обикновената храна. Знаете, и моя е силно като вашия, той налита на чипсове, на джелибони, не знам, някакви такива глупости, аз просто се ужасявам. И обикновено отговор е не, обаче той все пак е дете и се тръжка и така постига си. Знаете, децата, те са такива. И когато му давам към това нещо и зелена енергия, тези витамини, които иначе се отмиват от организма, изнасят се, когато се дават сладките работи, те се, особено витамините от групата Б, те се набавят в по-голямо количество. Така че, за да си активирате защитния механизъм на децата, давайте им микроводорасли. И най-добре е зелена енергия, също така морска енергия, където има 4 вида водорасли. Тя пък е особено полезна заради липсата на йод в храната, защото добавя йода, който ни трябва. И също така, като пораснат малко или ако имат някакви проблеми с проговарянето, с цел да им стимулирате нервната система, може и тези пламъцките водорасли на Аквасорс. Те се казват органични водорасли Аквасорс. Това е едната страна. Активиране на собствения имунитет. Втората страна е коластата, която дава готов имунитет под формата на 20 вида антитела. И също така дава едни наречени растежни фактори, включително фактор за регенерация или за растеж на епитела, който помага ето този епител да се възстанови. Тоест, коластата може да се пребори с пропускливите черва, но в някои редки случаи малкото кравешко, малкото казин, който се съдържа в нея, може да премине от тук и да причини някакъв вид алергия. Ако вие на вашите деца давате каквото и да било нещо от краве мляко, можете спокойно да давате коластра. Ако детето ви е бебе и е на кърма, моя съвет е не дайте да бързате с коластрата, защото вашата кърма му дава
нещата, които са му необходими в повечето случаи. В момента, в който вече детето малко така попорасне и почне да яде и други неща, и особено ако е взимало антибиотици, още след първия антибиотик и успоредно с него задължително давайте и коластри с цел готовите антитела да озаптят бактериите много по-бързо. Значи, коластрата е нещо като един природен антибиотик, който може да се дава навсякъде, където има проблеми с причинени от бактерии, защото тези антитела в коластрата са против 20 вида микроби, повечето са против бактерии. Може, има и някои вероятно против вируси. Не съм навлизал в такива чак големи подробности, но това е, че тя е много силна. Тя е 20 пъти по-силна от човешката коластра. И антителата са тези, които са необходими за борба с микробите, т.е. няма значение дали идват от човешка коластра или от човешка коластра. Те са като специфични такива куршуми, които убиват определени видове. Така, значи това е готовия имунитет. И третата стъпка е да се подпомогне възстановяването на тези мембрани. В случая това е черво, но такива пропускливи тъкани може да има навсякъде, в това число и в мозъка, в нервната система, в това число и в ставите и така нататък. И за да се възстановят те, е необходимо, казват се, есенциални масни киселини, определени видове, тип омега-3, омега-6, омега-7, омега-9, неща, които някои от тях са абсолютно незаменими. Някой си е напуснал микрофона и се чува един шум, моля да си го спре. Тези незаменими масни киселини можете да ги вземете от различни марки, но аз пак казвам, за мен е по-лесно е от Аквасол, защото всичко е на едно место, пазарувам си го с отстъпка, имам си номер там. И това го препоръчвам на всяка майка, която си лекува детето при мене, да си направи свой номер в Аквасол, за да ползва отстъпки и да си взима качествени храни, не само за нея, т.е. не само за детето, но и за нея, и за майки, и баща, и мъжа, и така нататък. Тази тема е изключително така дълга и широка и това е една нова страница в живота на един човек, защото когато се включи в Aquasource, ние правим редовно такива срещи, където обясняваме, имаме видеа, имаме статии, имаме много неща и майките започват постепенно да си така обогатяват и да развиват една нова здравна култура. А пък аз като лекар-хомеопат и то специално детски лекар-хомеопат, защото аз цял живот лекувам деца вече, това са 40 години. Нали, аз пък съм ви на разположение да ви обяснявам под формата на такива зумове и други неща, после ги качваме в интернет и после вие си ги споделяте и си ставате здравно ограмотени и спирате да си тровите децата. А пък ако има нужда вече от хомеопатично лечение, ето с Боряна, ето с нали, други колеги, които са също така в нашия екип, съответно си действаме. Да, така. Доктор, има малко въпроси в чата. Така, как лекуваме пропускливи черва при вече налично заболяване? Как възстановяваме микробиома? Така, да. Сега, има един такъв проблем, че казват до 70% от антибиотиците ние ги приемаме с храната. Защото дещо има някаква животинска храна, като почнете от риба, която е гледана в басейни и там хвърлят ръсът антибиотици като за последно, като минете през пилета, които ги държат нали, по 5 пилета на 1 квадратен метър и те не може да не се разболят и затова задължително антибиотици. И минете и през такива по-едър рогат добитък, включително и кравите за млеко и също така и за месо, които се гледат.
им се дават антибиотици и после те по хранителната верига попадат в човек. Но вероятно това е все пак, макар и това е някаква по-такава малка доза и вероятно тя е отговорна за това, че все повече и повече има резистентност на антибиотици. Но тези големите дози, които ни убиват микробиома, почти задължително идват под формата на предписания, нали, от лекар. И затова първата стъпка е да се спрат антибиотиците. И тогава детето почва да боледува и отначало болестта не е толкова добре оформена, че да може хомеопата да я лекува. И аз отначало почти задължително изписвам хомеопатична детокс терапия и съм на разположение на майката, ако се случи нещо, нали, да сменя предписанието, да добавя някое такова междинно лекарство, за което ти говориш сега толкова подробно. Но задължително условие при мен е да се дава коласта зелена енергия и есенциални масни киселини и също така да се добавят и пробиотици. Всъщност в коластата на Aquasource той е комбиниран препарат, казва се Colactive 3, защото има 3 съставки. И едната съставка е ацидофилус, който е един от основните пробиотици. Към това добавям и бифидус и така лека по лека възстановяваме този филм, този тънък слой, който трябва да го има тук отгоре върху червата. И лека по лека намаляваме проблема с пропускливите черва. И разбира се, детето преминава на хомеопатично лечение, като пак казвам, отначало първите, може би месеци или така, понякога и по-дълго време. Някои детокс курсове, те трябва по условие 8 седмици. Така че аз им казвам, първите 3 месеца ще имаме проблеми, но после детето ви ще бъде по-добре. И за тези 3 месеца детето си получава необходимите витамини, минерали, антитела и така нататък. Разбира се, много често добавяме и витамин С, за да се ускори процеса. И така. Така че има. Да добавя още. Да. Извинявай. Искам да добавя още нещо. И то се препоръчва буквално от доктор Екс, който виждате изписано на тази картинка, която доктор Найденов шерва. Бульон от органично пиле. Това е малко трудно да се намери, но се намира. Дори в България имаме на места, откъдето можем да си вземем пиле, което е гледано по щадящ бионачин. Бульон, който се вари, който е гъст, който възстановява, вътре има колаген, пълен е с колаген. И още нещо, кефир. Кефира е напитка. Това е като прокиснало кисело мляко, като айран. Отново една бомба от бактерии, полезни бактерии. Трето, ферментирали храни. Точно така. Да. Виж сега, всичките тия неща, когато човек се интересува, той знае. И такива има жени, които правят турши, нали, пък то кога им станат, кога не им станат, иска се майсторуват малко. А после детето не ще да ги яде и така. По отношение на пробиотиците, аз съм привърженик на това те да се дават под формата на добавки, но трябва да се избират такива добавки, които имат голямо количество от CFU, нали, или CFU, както искате, нали. Т.е. колонио формиращи единици или colony forming units. И ако сравните, ще видите, че тези, които са на Aquasource, за цената си дават много голямо количество живи бактерии, живи пробиотици. И е много по-лесно да се даде, включително и на бебе, нали, на бебе туршия не може да му дадеш, а пък кефир още по-малко, защото все пак нали, може да го алергизира. И затова аз съм привърженик да се дават готови такива пробиотици на капсули. Като махнеш капсулата, то става прахче и може да се даде на всяко дете. Освен това, те са с водорасли, а водораслите са пребиотици, т.е. те помагат за оцеляването на пробиотиците в червата. И същото се отнася и по отношение на колагена.
Колагена също го има под формата на капсули, под формата на прахче, че е обработен, че е направен така, че да бъде лесно усвоим. Докато всъщност това, което на нас ни трябва, това са определени аминокиселини. Също така препоръчвам желатин да се дава и да се използва при храненето, но трябва да бъде такъв естествен желатин, който е получен от варене на рога и копита, дето аз викам, и трябва да бъде чист. И затова аз така от опит знам, че от една страна, за да си направим в къщи такъв бульон, трябва да миеш съдове, пък да хабиш толкова се мирисва къщата, откъде ще търсиш такива органични продукти, с които да го направиш. И това е за мен е абсолютно безсмислено упражнение, след като може да си го вземеш под формата на предварително приготвен продукт с голяма трайност и може да си го занесеш и на екскурзия. Ето сега ние в Тенерифе. Мило, я дай нашите продукти тук да ги покажа на бързата. Спирам споделянето, ще ви покажа. Нали, защото ние сме... Това е, ама имам и чантата, които не могат. Ние сме в Тенерифе в момента. Ето ви коензим Q10, ето ви алое за червата, ето ви колаген плюс хиалуронова, ето ви антиоксиданти. Ето ви тук витамини, ето ви зелена енергия, без нея за никъде. Ето ви тук други водорасли, ето ви храносмилателни ензими. И тук всъщност това не е зелена енергия, е зелена енергия и пласта в еднакъв вид, за да не носим много такива. И цялата тая история, ето ви в какво се побира на жена ми в едното нещо. Тя е още по-голяма привърженичка от мене, непрекъснато прави зумове, тук обяснява на нейни приятелки. И така, тя също учи хомеопатия. За голяма моя гордост, аз отначало хич не исках, защото знам, че това е много сложна работа и иска се години да мина за да стане и непрекъснато те търсят за какво ли не, няма почивка, няма нищо, ама тя казва не, това не. И сега тук учиме хомеопатията, пъшек си да има. Така, виждате, едно е такова нещо, плюс още едно такова нещо малко, по-малко, една кутийка с хомеопатични лекарства и можете да си обикаляте света без проблеми. Където и да отидете, вие си имате и добавките, имате си хомеопатичните лекарства и като се обадите по телефона на хомеопата. И тук е момента да ви кажа, отново във връзка с аптека Вита. Това е един проект, който започна преди 5-6 години, благодарение на мои приятели, които ми се довериха и всичките наляхме по една сума пари. И сега горе-долу на 5-та-6-та година вече не наливаме, защото нали, тя започна да се самоиздържа, но сме още много далече от това да се върнем парите. Но каква беше идеята на тази аптека? Първо, тя е единствената в България сертифицирана хомеопатична онлайн аптека. Т.е. можете да се поръчвате онлайн спокойно по всяко време на денонощието и за 24 часа в повечето случаи, над 90% от случаите, си получавате в къщи лекарства. Тоест, тя се намира физически в Пловдив, ако ви трябва лекарство от днеска за днеска, пловдивчаните можете да я ползвате, много е удобно. Но ако ви трябва спешно лекарство и се намирате някъде в другия край на България, отивате в местната аптека, взимате Буарон, по възможност, нали, аз не съм привърженик на ниските потенции толкова и може да се ползват от Зозама. И ние сме го решили това проблема в аптека, като предлагаме комплекти, които са много удобни. Взимате си ги и вече почти 80% от случаите сте запасени и си имате по всяко време необходимото лекарство. Второто нещо беше, това е първата българска хомеопатична запазена марка в Европейския съюз. Тоест, можете да я ползвате и от други страни без проблеми. Нали? Не се бие с никого. Третото, това е първата българска аптека, в която имаме
потенцираща машина, приготвена по изискванията на Витулкас, който е един от продължава да работи. Той е като втори баща, въпреки че за някои работи терапията. Това е аптеката, в която можете да направите, да се снабдите с детокс препарати, които са, някои от тях са с оригинални субстанции от една холандска аптека, защото в Холандия детокс терапията така най-бързо се е развила. Док? Доктора за секунда изчезна. Ето го. Пусни си микрофона. Петре, пусни микрофона. Микрофон. Да, тук връзката е малко слаба понякога. Да. И да. Сега чувате ли ме, бе? Да. Чувате ли ме? Да. Да, добре. За това аз така доста съм доволен от това, което се случва и се развива. И едно друго нещо, което е уникално и се прави за първи път в България. Там имаме раздел Академия, където има много събрани на едно место описания на различни лекарства при различни проблеми. По подобен начин на тази презентация, която видяхте сега от Боряна. И там една майка може да отиде и да види, примерно, детето ми е с отит, детето ми е с тонзилит или нещо такова, и да види кои са лекарствата, които най-често се използват, с описание на клиничните картини. Включително имаме описание и за всяка аптечка, която предлагаме. И другото, което е също ново и единствено на този сайт в България, vita.bg се казва сайта. Имаме вече на повече от не знам, може би 150, 200, може би повече лекарства. Имаме описания великолепни, които всичките са минали през мен, защото аз съм хомеопата. И доктор Вилма Михайлова, тя също е лекар хомеопат, известна с нейния център, медицински център Хирон. И така, идеята ми е не само на широко употребяваните лекарства, но също така и на екзотични лекарства. Например, можете да видите на лекарството, което се приготвя от бамбук, лекарството, което се приготвя от жито. Има такова лекарство, което е свързано много с глутена, с глутеновата ентеропатия. Можете да видите лекарството, което се приготвя от ванилия. И какво ли още не, аз много обичам такива лекарства, които аз самия не съм ги използвал, защото те се ползват рядко в хомеопатията. Да ги изучавам сега на стари години и докато ги изучавам си правя описанията. И другото е, че като отидете и напишете в търсачката, например, алкохол или отказ интервал алкохол, можете да видите определени лекарства излизат, които се ползват за това. Или ако напишете тонзил, или тонзилит, или тонзил, или сливици, ще видите лекарства излизат, които са свързани с това. Тоест, това може да се използва от родителите с цел да търсят решения на конкретни проблеми, а пък от хомеопатите с цел да се самообучават. И така. Така че за мен тези две неща, които съм свършил в живота си, те са три всъщност. Едното е, че въведох хомеопатията на времето. Другото е, че въведох Аквасорс на времето. И третото е, че стартирах този проект, с който е едновременно хомеопатична аптека, хомеопатичен сайт, място, където хората да се обучават
и така. И така в моята визия за в бъдеще много български хомеопати да се присъединят и под формата на с това отношение. И съответно да бъдат представени, за да може като един онлайн справочник за хомеопати да го имаме и това нещо. И нищо, аз съм упорит човек, ако е живот и здраве, вярвам, че ще стане. Особено сега, зареден от още веднъж малко да ви направя слаби акция. Ето това чудо. Вижте ли долу има един черен пясък и вчера детето то се увъртя, стана като негър, от него много се кефеше, афганки срещу нас. Се отиваме нагоре, то се оказа страшна работа. Нас в Тенерифе, най-високата планина, Тейде, това е един вулкан, е 1773 метра. И сега днес ни предстои, или днес или утре, живот и здраве. Ние сме се взели тук една малка кола под наем и си бръмчиме с нея. И ще се качим до 3500 метра, където е... Чакай, как беше? Не, ще се качим, не знам доколко, до 2000 и нещо метра, където оставаме на паркинг, все едно паркинг по-високо от Мусала, и оттам се хваща един лифт, който те качва до 3550 метра. Това за мен е безсмислено нещо, но също 160 евро на човек, на калпак. Ние сме трима, значи смятайте, като стихме с Анелия, близо 1000 лева трябва да дадеме. Зимата вечерта, третото най-добро нощно небе за гледане на звезди. И се вижда Млечния път, виждат се от 88 познати съзвездия на човечеството, се виждат 83. И е много готино, ама не ми се дадат 1000 лева. Сега не знам, ще видим как ще стане. Тук имаме Та още така, две такива въпросчета. неща. Да отговорим на тях. Единият въпрос е какви са симптомите на пропускливите черва. Сега ще изреда кое най-бързо се вижда. Алергии, всякакви видове алергии, всякакви видове екземи. При по-големите хора язви, синдром на раздразнените черва, крон, улцерозен колит, цюлякия, чести респираторни инфекции, всякакви възпалителни състояния, нали, където имате артрит, този тип. Запек. Да, указанието, най-лесното указание е как е на изхода. Щитовидна жлеза, проблеми с щитовидна жлеза. Пак отново посочвам, всякакъв тип автоимунни заболявания. Това ви е индикатора, че има проблем. И трябва да го адресирате. Поне 70% от всички болести. Добре. Има ли още въпроси? Имаме още един последен. Да. Последен въпрос и те пускаме за лиши и чупливи ногти. Кои са най-подходящите продукти? Можем, от гледна точка предполагам на Aquasource. Не. Само, че доктора май се разпадна връзката. Не, тук. Представете си докато се опитваме... Ето го, доктор, включи се. Да. Ето сега би трябвало да ми е по-стабилна връзката. Да. Представете си
прикрепени органи в проект, които трябва да се развиват, като се почне мозък и така нататък. Храносмилателната система Да дадем възможност на доктора да се включи отново за последно. До тогава обърнете внимание на тези линкове, които съм ви предоставила. Можете да изтеглите Хомеопатия за всички от доктор Гълъбов. Това беше книгата, с която аз се учих и прохождах. Мисля, че ще ви бъде много полезна. Както казахме, може да прочетете картините на лекарствата на страницата на Авита. Можете да си закупите книгата на доктор Петър Найденов. Ето го и него. Само микрофона, док. Микрофона. Не. Не. Не се чува. ли се сега? Готово. Аз в момента ти виждам екрана, ако искаш при споделянето, за да е по-стабилна връзка. Добре. Да. Така. Храносмилателната система при децата е основната система. Към нея са вързани всички видове други органи и системи, в които са в проект. Те трябва да се развиват. Нали? От 3 кила детето трябва да стане 100 кила. Не дай си Боже, нали? Но случват се такива случаи. И затова не може да стане по друг начин, освен чрез добра храносмилателна система. И затова тя е в основата на една огромна част от болестите, някои казват 70-80%. И има и друга причина за това, защото тя е свързана с третата чакра, слънчевия възел, която на енергийно ниво, нали, захранва червата, черния дроб, стомаха, панкреаса и така нататък. Демек цялата вътрешност на корема, с малки изключения. И тази трета чакра, учителя Дънов я нарича старата столица, а пък по принцип се знае, че тя е свързана с емоциите. А пък емоциите са основните за всякакви видове проблеми. Така че може да се каже, че като се карате на децата и като ги разплаквате, всичкото това нещо отива в тяхната трета чакра и почват да ги болят коремчетата много често, или като ги пуснете на градина и така нататък, или като имате такива разни кармични аспекти с тях. И затова голяма част от моята работа е, аз правя сравнение на хороскопа на майката или на бащата с детето. Понякога се налага и на бабата и на дядото, за да видим кое дете, т.е. да видим това конкретно дете с кого енергийно най-добре е свързано и кой да го гледа най-много. И обяснявам на родителите, ето заради този и този аспект между вас, ти правиш това и това, което на детето се отразява така и така. И така е голям купон, защото майката, тя в един момент се разплаква, нали, тя, защото си ги усеща тия работи и вика какво да направя, не мога да направя нищо. И тогава вече почваме с цветята на Бах, които пък са много силни в това да ти балансират емоциите. И така. Благодаря ви за вниманието и за интереса. За мен беше чест, че бях поканен от Боряна. И ако нещо още мога да бъда полезен, знаете къде да ме намерите. Като напишете доктор Петър Найденов и той излиза всичко. Нали? Аз съм така, дет се вика, не смея да кръшна, защото където и да отида, навсякъде някакви агенти от мрежата нашата, тя е голяма вече, много хиляди хора има в нея. Но това е майтап, нали? Аз вече отдавна не съм на този етап. Благодаря, докторе. Пускаме те да се забавляваш по Тенерифе и да се пазиш.
за да продължим добрата работа след това. Имаме няколко минути, ако имате въпроси или ако искате, доста информация се събра. Ще получите PDF. Моля, пишете на страницата на CBN и ме изберете Holistic the Podcast. По принцип, не по принцип, планираме при интерес следващата ни среща да говорим изключително и само за деца, увреждани от ваксини, увреждани от антибиотици и как можем да, тук отговарям на един от въпросите, каква хомеопрофилактика можем да правим, какво може да направи Ивелина за вас, за да сте сигурни, когато стъпвате в тази гора от диагнози и неудобства. Това очаквайте информация, очаквайте нещо като бюлетин, очаквайте ни с информация за предстоящия вирус, коя ще е по-специфичната картина за това. Така че ни следете, мили хора. Надявам се да е било интересно за вас. И Ивелина, да закриеш. Не те чувам. Не, микрофона. Да, чуваме се сега. Аз също искам да благодаря както на доктор Найденов, така и на теб, Боряна, за прекрасната презентация, която съм сигурна, че е била интересна и ще бъде полезна като новопридобити знания за всички родители. Това е само началото и тепърва ще имаме много такива организирани събития в помощ и подкрепа на здравето на децата, на успешното родителство и всичко, което е в полза на това, което правим за децата. Така че очаквайте ни относно видеозапис, ще споделим с който има желание и сме на среща, както аз, така и доктор Найденов, така и Боряна, каквито и въпроси имате и нужда от подкрепа да помагаме. Благодаря на всички участвали.